Big Brother иска да знае дали мястото на Тошко, според теб, е в къщата. Дълбоко в себе си аз съм така с мнение, че Тошко не е за тук, за да не си изживява ги, въпреки това ги изживява нещата. Тошко си има един личен живот, който си има е само за Грузово. По-рано казах, че смятам, че мястото му не е тук, защото съм сигурен. Убеден съм, че той тук не е щастлив. Той сподели с мен, че не му харесва тук, така че абсолютно за негово добро с цялото си сърце казвам, че не искам той да е тук. Big Brother иска да знае какво ти е мнението относно състоянието на Тошко. Състоянието на Тошко, сега не съм лекар, но мисля, че той си разбира нещата. Тук ясно ги разбира. Но вече дали това му е по рождение, дали се така като че ли малко бавно ги осмисля нещата, не искам да го обиждам по никакъв начин. Но дали си е по рождение, си е бил по-нататък в по-ранна възраст или по-нататък от неговия живот, не знам, не мога да кажа. Смяташ ли, че Тошко може да бъде опасен за останалите съквартиранти под някаква форма? Не го смятам, защото той може би е като едно малко дете и като такъв го виждам, като добър, който не е работил до сега, седи си в тях, майка му и баща му го гледат примерно или брат му и се грижат за него, не излиза никъде или само ходи на разходки с майка си. Такъв типаж е той за мен. Big Brother иска да знае дали някой от твоите нови съквартиранти ти е направил положително впечатление. Да, посрещнахме доста добре всички. С изключение на Тошко, който явно до края на престоя ми тук няма да може да ме приеме. Още повече не е имало пряко общуване с жени. Може би. Предполагам, че няма да може да ме приеме. Big Brother иска да знае дали според теб има някой съквартирант, който се съмнява в това, че Тошко е луд. В момента не. Имаше. Един много се съмняваше, обаче той си замина. В момента аз не виждам такъв. Big Brother иска да знае какво е твоето впечатление от начина, по който той се справя със своята мисия. Моето впечатление е, че се справя блестящо. Big Brother иска да знае дали ти би оценил мисията на Тошко като успешна. Да, но без да намесвам себе си там, защото аз наистина нямам никакви заслуги. Аз даже се отдръпнах точно с тази цел, за да не направим вместо да свършим нещо, да го развалим. Мислиш ли, че Тошко трябва да е в Big Brother? Аз мислям да Тошко ще бъде Big Brother 4. Big Brother иска да знае дали ти с тъга ще се разделиш от образа на Тошко. Мразя го. Мразя го и в червата го мразя. Аз го създадох. Всяка негова дума, приказка, жест, даже начина на държане на лъжицата. Аз съм го създал, той е част от мен. Това е някъде в някой друг мой аз, в някой мой предишен живот, не знам. Имам чувство, че няма да мога да изляза никога от този образ. Какви чувства? Какви чувства? Прекалено много ме измъчи, прекалено много. Измъчих психиката си, за да изпитвам симпатия към Тошко. По друг начин вече гледам на хората с проблеми въобще. По съвсем друг начин.
изпълнявам мисията, за да Big Brother да направи инвитор на съпругата ми. Никой от съквартирантите не подозира какво ще се случи и след минути. Моля всички съквартиранти да се съберат около огнището. Браво, промяна. Маме, точно заради мен. Не, ще давате, я не си. Само Тошко става неспокоен, защото скоро ще трябва да си отиде. Какво ли мисли Филип в този момент? За унижението? За инвитрото? Или как ще убие Тошко? Говори Big Brother. Тошко, свали си маската и се превърни в Филип. Казвам се Филип. Какво ме направи ти, бе, Тодоре? Как издияни толкова дана, бе? Отивам да се почина. Ти какво направиш, нощи ще отчухме, брато? Като за последно да... Като за последно направо... Ей, това не мога да направи на ти задеш. Толкова дена да не те кои. Не, това беше хит минус едно. А ние изчисляваме, че си олигофрени, за това си толкова едър. И че трябва да ти даваме да ядеш повече. Аз с бащинска грижовност, викам Тошко трябва да повече да ядеш. Как беше Аз, знаеш, че аз нормално да имаш първите нощи, съм го, май така съм го, наблюдавал съм го супер е така, без да му наблюдава, да реши и прави. Окей, Дулча, след Дулча, Оле, Филип, как сега да го наричам Филип, бе? Фифо. Фифа 2000. Хората, които го познават, малек ли са кефили. Хората, които го познават Филип, са супер, са се изкъртили. Аз с бащинска грижовност към Тодор. Този Панчев и той изгуби надежда. На третия ден каза по едно време Дановика не съм прав. Почна губи. Ако останал, гарантирам ти, че днес вече ще е на друго мнение. Слушай ми. Тошко, Шаров едно шият лимонада там от вода. Ще ме разплача. И с нощи сто чук и побърка всички да имат. Аз си правя сметка, викам, ако ще удари мене, първи ще удари, защото дясно. Викам, Мен нема. Аз викам, как ма гледай, стичат само тук. Аз страх яко, Шокът от разкриването на Филип остави почти без думи съквартирантите. Говори Big Brother. Филип. Big Brother смята, че мисията ти е успешна. Благодаря, Big Brother. Абсолютно успешно. И камък ти падна от сърцето. Голям товар си. О, Боже Господи. Това беше яко, браво. Да си почина най-накрая комуникация. Всички съквартиранти се събраха, за да изпратят Тошко в миналото. Ще го правим. Елате всички, защото това е важно. Дошли сме, събрали сме се тук по тъжния повод да се изпратим с Тошко, да го погребем. Аз ще ви кажа само. И ще извърша на тях голямо отмъщение с яростни наказания и ще познаят, че аз съм Господ, кога извърша на тях моето отмъщение. Амин. Амин. Обаче отвратително го гониш време, отвратително. Той е бий всички сманялки, страшно памятно. Умерето му свърши.